Скорошен доклад на The Universal Postal Union разкрива важни тенденции и разлики в предоставянето на пощенски услуги по света. Оценката, базирана на няколко ключови критерии, изглежда като своеобразно огледало, отразяващо разнообразието в този сектор. Най-лошите оценки са присъдени на страни от Африка, Латинска Америка и Карибите, като особено се изостават по отношение на уместността на предоставените услуги и продукти. Също така, много африкански страни се борят с обхвата и надежността на своите пощенски услуги. В сравнение с тази тенденция, България заема средната позиция от 6-то ниво в общата класация на Universal Postal Union за 2022 година. Страните с най-добър пощенски резултат са на ниво 10, а най-лошият на 1. Това означава, че нашата държава има средно ниво на развитие на пощите. Нашата пощенска система съчетава елементи, които могат да бъдат подобрени, но също така има и положителни аспекти, които заслужават признание. В този контекст е интересно отбележим, че някои от най-добрите пощенски услуги в Азия се предлагат в развиващи се страни като Тайланд, Малайзия и Китай. Например, Китай успя да се издигне с 15 позиции и да се нарече 10-та най-добра пощенска услуга в света през 2022 година. Най-високо оценената пощенска система е в Швейцария, следвана от Австрия, Германия и Япония. Важно е да се отбележи, че оценката на пощенските услуги не е просто класификация, предоставена за утешение на гордостта. По-скоро пощенските услуги играят ключова роля в икономическото представяне на държавите. Според изчисленията на доклада, липсата на пощенска инфраструктура би намалила БВП на една страна с значителните 7%. Този факт подчертава важността на този сектор и необходимостта от инвестиции и подобрения в него. Въпреки намаляващото търсене на писма и подобни пратки в последните години, обемът на колетите нараства бързо. Това създава не само нови възможности за приходи, но и нарастваща конкуренция с частни логистични компании. Този предизвикателен ландшафт изисква гъвкавост и иновации от страна на пощенските услуги, а също и големи инвестиции в инфраструктура. Пощенските услуги се изправят пред сложни предизвикателства, но също така представляват важна част от икономическата инфраструктура на всяка страна. В сравнение с други държави, България се намира в средния сегмент на класацията, като със съответните усилия и инвестиции може да подобри предлаганите пощенски услуги и техния принос за икономиката на страната.